Аз съм Вили Кръстева и съм тук, за да бъда полезна на всички за темите табу. Днес честта е моя да разкажа за една много притеснителна тема, но все повече порастваща в нашите времена. В забързеното ежедневие и в достъпността на толкова голяма информация от канали, насока, от външни фактори и колкото и да звучи странно, девствените хора все повече и повече нарастват като бройка. Девствените двойки също започнаха да нарастват и да идват в кабинета ми. Важно е да знаете едно. Започвате да правите неща, които чувате, които виждате. И там се поражда една голяма картина, която имаме като подсъзнателно очакване да я получим. Но малко по-рано не сме получили информация от нашите родители. Никой не е разговарял с нас как да подходим, как да предразположим и какво бихме могли да направим, за да може всичко да мине толкова гладко, както имаме като фантазия или нещо, което е в нашите мисли, породено от филми, породено от споделяне на приятелски истории. Така че тук започва омагьосания кръг. Омагьосания кръг на старта. Омагьосания кръг на това ще ми се получили. Защото стартирайки първия полов контакт, аз не съм сигурен. Аз не съм сигурна дали наистина това трябва да изпитам. За да може да избегнете точно този омагьосен кръг, опитайте се да изговорите точно този момент. Опитайте се да споделите с партньора или да изговорите, ако сте двойка, не дебютирали в тази област или насока. За да можете да бъдете предразположени, има няколко основни стъпки. Първата стъпка е да изговорите какво си представяте или какви очаквания са заложени във вашата мисъл. Какви бихте искали да бъдат начините, подхода или самото стартиране. Имате ли някакви притеснения? Имате ли някакви страхове? Имате ли някакви очаквания? Това е нещо конкретно и задължително да бъде изговорено, изкоментирано. И искам да ви дам втора насока, която е, ако първия път не се получи, защото почти при голям процент това не се случва от първия път, заради причини, които може да са неподходящо място, неподходящо предразполагане или моя идея, какво не ми се случва по начина, който имам предварително заложен в главата си. За да мога да бъда този, който ще бъде наслаждаващ се на процес, аз трябва да знам, че може и да не се получи от първия път. Може да не е точно същото, но трябва да се наслада заради това, че искам да видя процеса. Искам да имам доверие. Това е втората основна точка. Имам ли доверие на партньора? Наистина ли знам, че той ще може да направи нещо, с което да се погрижи за мен като човек? А тук идва и третото. Ако аз нямам доверие на партньора, значи с нещо той не ме е предразположил. Тук идва и основното нещо, с което се влиза в този въпросен омагьосан кръг. Омагьосания кръг на постоянните разочарования, постоянното предразполагане и недостигане на полово проникване. Има двойки, които все повече и повече идват в кабинета ми с "моля, помогнете ни". Опитвахме ли какво ли не, опитвахме по какъв ли не начин и не се получава и това ни пречи. Така че, мили двойки, мили хора, не се притеснявайте, ако не сте имали дебют. Със сигурност можете да получите достъпна информация, но насоката ми е една. Потърсете наистина човек, който да ви изслуша, да ви разбере и да ви накара вие самия да достигнете до идеята как да се случи. Без значение дали сте мъж или жена. Не споделяйте с хора, които биха ви дали недобрите съвети и насоки. Аз съм Вили Кръстева и ще съм тук да бъда полезна за всеки един от вас. Коментирайте видеята, споделяйте ги и можете да получите повече информация с задаването на вашите въпроси. Благодаря ви за гледането.